Здравейте, тук е съм Мегасварци да се играем Clash of Clans. Преди да започнем епизода, видях, че съм напамнали някакви шибани копанета, които си нямат на идея как да играят играта. И сега мога това да го експлорна, защото докато са ме атакували, са ми оставили подаръчи. Че да видям нещо, колко ще ми даде диамант? Това ще ми даде диамант за повечко. И в този епизод ще ви покажа как да играете самата игра. Нови. Как си неща да се вгледна на къщата, ама ще отнеме един ден, по дяволите. Как може тази игра така да постъпва по дяволите? Къде видим? Добре, сега съберем нашата армия. От тия 10 задължително. Тия 3, 5 от тези и 5 от тези. И дам 5, защото не ми се чака. Максимум 60 мога да направя. Вече ще имам максимума. Така. Време да атакуваме. Тук. Сега ще ви покажа колко бързо ще го изръша това. Гледате ли? Първо. Гиганти! Не! Какво направих, бе? Мале, колко съм тъп. Мале, хора, похабих си. Чудовищата, мале. Тия дебели пръси. Добре, какво е това? Не ме интересува. Котел. Гледайте сега колко бързо ще свърши това. Руш! Унищожете ги! Хайде!
Мале хора, аз заспах. Ще се върна като приключи това. Добре хора, с 300 зора успях да го победя. Не завярвам, че един стрелец ме спаси в битка. Е време да не направим това. Апгрейд. 259 за моментално спиране на цялото... Оле, мале. Мога да откувам. Че не мога да базата. Да го атакувам. Мене болен не мазе. Играта болен не мазе, то вижда ли как съм снаряжен? То в лава терена, аз още не съм се преместил в лава терена. Кулата му е перфектна. И какви работи само има? Кой левел му? 11 левел. 11 това. Оле, това го нападна, мъртъв съм. 9 левел мина. Мале, мъртъв съм, честно ми казвам, ако то го нападна. 6 левел Campfire. Първи левел нефтопробивач. Втори левел за 9. Просто то си гледа работата, моля. Защото аз срещу играта болен не мазе. Ако някой в коментарите почне напише нападни го, мамата му трака. Ще му кажа аз кой ще напада. Ей, оградите им са разбити на всичко отгоре неговата мама. Не, това е преместено. Упс. Тук, така. Втори левел. Вот, ода. Мале. Нека видим какво е писало. Чаю ще банано. Добре, не препадам, кой да е 8 левел, огради, мале мило, не. О, мале, яба, това какво му е? Папък, стрелица му, каре му е войника. The fuck? Тук какви работи има? What the fuck is that, man? Oh my god. Това малко слабо да го бия. Къде има бойня? Тук само стрелец ли има? Не. Ето го. Ама спи. Да спи. Неговото момче.
това смятам да е всичко за този епизод. Видяхте как се играе играта. С 300 зора се игра тази игра. Да, никога не го забравяйте. Това е всичко от мен. Аз бях Megaswords и обединете се за мен, за Супервик, Генез Gaming, Емил Конърти, за който още се сетите. И не забравяйте да лайкнете клипа. До скоро!